Professor Morgado Phil Chesney. Виктор Самуилов е детски писател, такъвто се ражда веднъж на поколение, според мен, и тази награда е за него, цялата заслуга е негова. Все още не е полуостров. Като станем остров, няма да има спънки. Така. За първи преводи на книги и автори от световна величина, които са били пропуснати досега, поради идеологически и други причини, журито взе единодушно решение да връчи журналистическата награда за издателски проект с най-голяма обществена значимост на издателство Персей за поредицата Световна класика. За мен тази награда е особено ценна, защото тя е от журналистите, които ни подкрепят вече 11 години и издателство Персей е това, което е, именно благодарение на тях, най-вече на тях. От друга страна, наградата е много ценна за мен, защото е за поредица, за която мечтаех в годините, преди доста години, в гимназията в Ловеч, когато изчетох под чина цялата световна класика, която беше превеждана тогава, и имаше неща, които ми липсваха. Та тези неща, които ми липсваха, се опитваме сега да ги издадем в тази поредица световна класика на Персей. Благодаря. Благодаря наистина. Преминаваме веднага към наградата Златен лъв 2015 за най-добър издателски проект. Припомням журито, за да може да се сърдите на тях, ако не градните самия Златен лъв. Професор Валери Стефанов, професорите Виктор Пълнов и Кирил Гогов, Мариан Кенаров, Младен Влашки, Рада Шаланджиева, Стойко Василев, Федя Филкова. Все пак пет издателства са получили специално внимание за годишните награди на Асоциация Българска книга. Ще помоля Федя Филкова да дойде, за да дадем първата награда. Тя е за изданието на избраните творби на един голям български поет, отговарящо като издателски проект на мащаба на автора. Става дума за номинацията за издателство Риба за Стълб от прах на Борис Христов. За мен наистина е изключителна чест и много голяма радост, що се отнася до тази прекрасна книга с събрани творби на големия български поет Борис Христов. И издателство Рива наистина заслужава тази номинация Златен лъв. Честито! Благодаря! Благодаря на журито, благодаря на Асоциация Българска книга, че толкова години поддържа тази награда, на нейните активисти и деятели за усилената работа. Разбира се, признанието е за Борис Христов и за художничката Яна Левиева. Ние също сме много признателни за доверието и за труда да четем и да препрочитаме Борис от Христов, Стълб от прах. Сега пак ще стане дума за поет. За вдъхновения поетически превод на един голям американски поет в автентичния дух на модерната поезия и за оригиналния дизайн, илюстрации и коректна типография. Номинация за издателство Женет 45 за Сърцето ти нося. В сърцето си го нося Едуард Естлин Къмингс, по-познат като Е. Къмингс. В сърцето си нося аз пък художничката на тази книга, която не е тук, но
Наградата ще върши Рада Шаранджиева да заповяда пак. Аз имам двойна радост тази вечер да връча номинацията на Манол като преводач. Първото е заради естетическата радост, която ми достави твоята книга. За чудесния превод и за прекрасното оформление. И второто, че ние сме стари приятели, от време на време правим съвместно разни акции, от време на време се състезаваме, но ще продължаваме все така. Да, и на журито. Тази книга е заслуга на Люба Халева. Ние виждам тук, трябваше да е тук. Аз работих много кратко по преводите за мое собствено учудване, но по оформлението на книгата работихме повече от 2 години. Люба направи над 60 илюстрации, след това и преосмислихме, преработвахме. Много се радвам, че книгата има толкова фенове. Благодаря ви. Мога да ви уверя в думите на Манол Пейков, защото Люба е наша близка семейна приятелка на Марина жена. Не сме я виждали от 2-3 години. Следващата номинация е пак за жена 45. Не знам, що за комплот цялото това нещо. Този път за една книга, която аз високо ценя. Сватби на животни и неща на Рая и Георги Господинови. На Рая ще връчи професор Виктор Полонев. Бяхме приготвили една камила, която прилича на чайник, обаче тя се тръгна. Има много събития в НДК, знаете. Той е професора за художественото и съдържателно общуване между три поколения на авторите и техните издатели с оригиналната и обединяваща художествена форма, която събира в себе си различните характеристики на писаното слово и детската рисунка, за което огромна заслуга има художникът на изданието. Трябва да отбележим, че оформлението е дело на Яна Левиева, а илюстрациите са дело на Рада. Рая и на Георгия, ето ги. Само мога да кажа, че Даниел ми взе малко думите от устата, защото и аз нося в сърцето си, той е художник, от сърце го поздравявам и му желая здраве и успех. Благодаря ви, да. Първо на Яна Левиева, разбира се, на която предадохме 18 листа втора употреба, изрисувани от бялата страна с нашите рисунки. Тогава аз мислих, че аз рисувам по-добре от Рая, но сега вече за пореден път казва, че тя е по-добрия художник и го приемам. Така че благодаря на Рая, благодаря на Яна първо, благодаря на Рая и приемам тази номинация като за несериозната ни книжка, като идея за това да говорим и да рисуваме с децата си. Това беше идеята за тази книга и за това ми се струва важно. Може би Рай ще каже нещо. Рай отказва интервюта и всяка такива неща. Бъдете здравословно. Здравословно, разбира се, да не се дават интервюта. Питали ни нас журналистите, когато каним хора, които повече обичат да говорят, отколкото да говорят. Следващата номинация е за издателство Труд за албума Йосиф Питър. Аплодисменти, Рада Шаранджиева ще поздравя. За откривателството в издателската тематика, за художественото оригинално решение на триязичен текст с една илюстрация, Йосиф Питър. За мен тази книга беше изключителна като информация, като съдържание и като едно издание на абсолютно европейско ниво.
със страхотна радост четох точно трите текста на български, на чешки и на английски. И намирам, че това е... Такива книги трябва непрекъснато да издаваме. Благодаря много на Ружа Мариенска, на автора на тази книга, един наш великолепен познавач на изкуството, и благодаря на издателството за това прекрасно издание. Благодаря на журито и благодаря на късмета ни, че наистина Ружа Мариенска и нейния колектив, защото за книгата стои един много сериозен колектив, избра нашето издателство и се появи едно истинско съкровище, което първо връща едно име в българската история, в историята на изкуството, в историята на българската графика. И второ е една изключителна радост за сърцето. Поздравление! Припомням, че Националната галерия Двореца в София и Българския културен институт в Прага представиха изложба тази година на основоположника на българската печатна графика Йозеф Питер. И сега